Плодът на дървото. Неделна беседа, държана от учителя на 28 юни 1925 година. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против таквизи няма закон. Послание към галатяните, 5 глава, 22 и 23 стих. По отношение на живота, всяко дърво от плода си се познава и всеки човек от своята мисъл. Вселената не е създадена за мъртвите хора, нито за глупавите същества. Светът не е създаден за модерните дами. Светът не е създаден за днешните държавници, за днешните народи. Светът е създаден за възлюблените на Бог, а другите живеят по благодат, от любовта към възлюблените. Някой ни питат: тогава какво търсите вие в света? Питам ви. Вие какво търсите в света? Света не е за вас. Писанието казва да не любим света, а Бог възлюби света. Значи ние не трябва да любим света, а Бог сам възлюби света. Едно противоречие има тук. Има нещо изопачено в това изречение, или не е казано така, както трябва, или не е написано както трябва. В писанието на едно място се казва: не се съобразявайте с модата на този век. Всеки век си има своя специална мода за живеене. Всеки век си има своите теории и своите схващания, свой временен морал. Всяко дърво се познава от плода си. Думата дърво произлиза от един стар корен, не е славянска дума. Дървото означава онзи първичен божествен живот. Коренът на думата дърво произлиза от думата дева. В английски език проистича от думата тера. В гръцки език от числото 3. Тера значи земя, а земята пък означава живот. Така че дървото означава първичния живот. Всяко дърво се познава от плода си. Има лъжливи дървета, има и истински дървета. Светът днес е пълен с лъжливи дървета. Виждали ли сте вие красиви хора? Тях мога да оприлича на онези хубави цветя, които никога не увяхват. Те винаги са весели и разноцветни, синички, червенички, зеленички. Изобщо в света понякога посаждат цветята в саксии и ги напръскват с разни парфюми, да не можеш да познаеш кои са истински и кои не са истински. Поставете пчелата срещу тях. Тя ще ви покаже кое цвете е истинско и кое не. От истинското цвете мед бере, а от изкуственото нищо. Тези цветя, от които пчелата не може да събира мед, мога да уподобя на някакви човешки изобретения. Казват, човек е направил фонограф. Какво нещо е човешкият фонограф? Фонографът преди да заговори шуми и съска и при това не е толкова ясен. Фонографът е отпечатък на човешката реч и то в изопачена форма. Ако тези плочи се изоставят 5-6 години без употребление и след това се завъртят,
Не зная дали биха могли да произведат същата човешка реч, както сега. Но да оставим това нещо. Изобретението на фонографа е все пак крачка напред. Ние се възхищаваме на изкуството на фонографа. И действително, и мен ме възхищава фонографа, но не толкова това колело в него, което се върти и възпроизвежда речта, колкото мисълта, която е накарала една игла да говори. Как се е дошло до това изобретение, това ме интересува. Този, който изнамерил фонографа, е взел съображение човешкия език. И човешкият език е една подобна игла, само че е по-широка. Иглата на фонографа е малка и остра, а от човешкия език може да се направят няколко стотин хиляди игли, подобни на тази на фонографа. Така че и по съдържание, и по количество, иглата на съвременния фонограф не може да се сравнява с човешкия език. И речта, която произвежда фонографа, не може да се сравнява с речта, която излиза от плочите на човешкия мозък. Питам. Ако е чудно изкуството на онзи, който накарал една игла да говори, не е ли още по-чудна унази висша интелигентност, която отпечатала човешката мисъл върху плочите на мозъчните клетки? Вие още не сте се занимавали върху това, как се произвежда човешката мисъл, как минава през мозъчните нервни влакна и как най-после се предава през гортана в вид на глас. Върху колко работи вие не сте се спирали? Тези неща за вас са толкова прости, колкото да направите една баница. Казвате, баница е това. При това, я да те накарам да наточиш една баница, тогава ще видиш. Някои ме запитват, какво мислиш? Мисля, как може да се направи баница от прусо? Мисълта на някои хора е такава, че баница не можеш да направиш от него. Боза от него става, но баница никога. Право са определили житото и царевицата каква е задачата на прусото. Един ден житото и царевицата, като заминали за екскурзия, оставили прусото да храни света. То ги запитало. Каква длъжност ми оставяте? Да храниш света. На баница мога ли да ставам? Ти на хляб стани, че за баница не мисли. Прусото не може да става на баница. Всяко дърво се познава от плода си. Значи във всяко растение има едно качество, че то расте постоянно към слънцето, има стремеж нагоре. Същевременно в това растение има и стремеж към центъра на земята. Двояко се развива. То разбира законите на слънцето, разбира и законите на земята. Аз няма да се спирам да ви говоря за това. Има ред митове върху произхода на растенията. Един ден, когато съвременните хора станат по-просветени, по-духовни или по-мистични, те ще разберат дълбокия смисъл, който се крие в растенията. Човека по някой път наричат растение. Бог го уподобява на растение. Той казва, от плода си се познава. И действително, като се разглежда човек чисто органически, то е двояко растение. В него съществуват две растения, които се преплитат. Клоните на едното растение са горе в мозъка, а коренчетата долу в стомаха. Корените на другото растение са в симпатичната нервна система
или в така наречения стомашен мозък, а клоните му отиват горе в мозъка, така че тези две растения са преплетени. И между това двойно растение именно живее човекът. Живее той там като мислещо същество. Значи, щом растението престане да расте, и животът престава. Щом човекът престане да мисли, по същия закон и растението умира. До тогава, докато човек мисли, и растението живее. И обратното е вярно. Докато човек живее, докато има чувства в сърцето си, докато има мисъл в ума си, той е човек. Когато сърцето на човека изсъхне, той престава да е растение. И когато мисълта в човешкия мозък престане, той престава да е мислещо същество. Какво става тогава от него? Той минава в нирвана. Едно състояние без съдържание. И мнозина от съвременните хора искат да живеят в нирвана, т.е. да не мислят, да не чувстват, да не страдат. Искат невъзможното. Те искат да бъдат радостни, без да бъдат скръбни. Искат да мислят, без да чувстват. Това са две невъзможни неща. Да чувстваш значи да мислиш, да мислиш значи да чувстваш. Когато чувстваш, ти носиш товар, а когато мислиш, друг носи твоя товар. Следователно, тежката работа в този свят, как трябва да преживеем и какво трябва да мислим, това е предоставено на Бог. Бог, великият създател на цялата вселена, мисли за всичко това, а ние носим малкия товар на ежедневния ни живот. Този товар е само за насъщния хляб. Ние мислим за ежедневния живот, а всъщност нашия товар е само за това, какво трябва да ядем. Сегашната ни философия не е нищо друго, освен философия на хляба. Каквото и да говорим, каквито култури и теории да разглеждаме, ние сме хора на хляба. Нищо повече. Проповедници, философи или каквито и други да сме, ние изучаваме още хляб наш насъщни, дай ни го нам днес. Това е, което се изучава днес. Следователно, цялата днешна наука е съсредоточена все около хляба. Как да се гарантираме? Как да се осигурим? И действително, хлябът съдържа всички необходими елементи за живота. Ако един порочен човек изучава тази философия, нищо няма да успее. Защо? Защото ние още не сме изучили съдържанието на хляба. Ние още не сме изучили езика или живота на житото. Ние още не сме изучили живота на всички онези растения, които ни помагат да живеем. Ние още се спираме върху един от стиховете на писанието и казваме: «И направи Бог човека от пръст по образ и подобие свое, и духна в нострите му дихание». Значи Бог се уподобява на човек като нас. Колко дни е работил Бог върху човека, за да го създаде от тази кал? Тъй, щото Бог е бил скулптор. Бог вдъхнал дихание в ноздрите на този човек и той станал жива душа. Така се предава на съвременното човечество в свещената книга легендата за създаването на първия човек. От коя раса е останала тази легенда? От семитите, четвъртата подраса. Те са хора крайни материалисти. От тези хора днес като остатък се явяват китайците.
хора, които даже и за Бог нямат име. Когато китайците искат да кажат нещо за Бог, казват Тао. Това означава небето. За тях всичко на небето горе е Бог. У евреите пък, когато Яков отиваше при своя роднина Лаван, той сънува един сън. Видя Бог и му каза: Там, дето ме водиш, благоволи да ми дадеш овце и говеда, а пък аз като се върна ще ти направя един малък олтар и жертва ще ти принеса. И действително, Яков направи олтар на Бога, даде десятъка си от овцете в жертва. Всяко дърво се познава от плода си. Плодът определя качеството на растението. Аз ще засегна духовния живот. Онези от вас, които са родени от духа, ще вземат дълбокия смисъл на тази философия. Онези от вас, които още не са родени от духа, а са в ембрио, в зачатие, ще вземете живота, а онези от вас, които сега се приготовляват отвън, които съставляват тази кал, от която Бог за в бъдеще ще прави хората, вие ще гледате пръста да бъде по-доброкачествена. Колкото е по-доброкачествена пръста, толкова по-добър хляб може да стане от нея. Твърдата пръст, за която говори Христос, това е хлябът, който има отношение към стомаха. Христос казва: Аз съм живият хляб. Това се отнася до сърцето на човека. А живата вода подразбира един още по-висок живот от хляба. Хлябът трябва да се превърне на вода, а водата трябва да се превърне на дух. Затова и в писанието е казано: Ако се не родите от вода и дух, не можете да влезете в Царството Божие. Значи водата е потребна за сърцето, а духът за ума. Следователно, ако се съединят тези два полюса, умът, който е почва за човешката мисъл, и сърцето, което е почва за човешките чувства, ще се образува човешката душа или съзнателното човешко его. Сега, мнозина от вас сте много обременени от сегашните проявления на живота. Тоест, сегашният живот е толкова важен за вас, че поглъща всичката ви мисъл. Вие мислите, че това, което имате, това, което знаете, съставлява целия живот. Представете си положението на онова малко дете, което сега учи в училището, и направете аналогия със себе си. То отива на училище и учителят му открива буквата А. Връща се от училище, разправя на майка си какво е научил. Взема плочата, пише, изтрива, казва на майка си: Наука е това, буквата А е това. Значи тази буква му отваря вратата за разбиране на живота. Майката се обръща към другите, които са около нея, и им казва: Е, нека се радва, дете е. Питам: Ами кое е по-високото за майката в дадения момент? Майката казва: Аз трябва днес да пресея брашното, да умеся хляба. Елате тук да видите как се меси хляб. И започва тя да проповядва. Замесва всичкото брашно, покрие го отгоре и го оставя да втася. Най-после запали пеща си, взема след това едно яйце, разбива само жълтъка му и намазва с него хляба, за да се лъсне кората му, и казва: Това е хляб. Хлябът е началото на живота. Децата вкъщи казват: Това е хляб. Учителят казва:
Това е А. Значи тази първа буква е хлябът. Детето казва само: мамо, хляб. Мъжът дойде вкъщи и казва: жено, хляб. Учителят казва: хляб. Проповедникът и той казва: хляб. Защо всички искат хляб? Защото ако няма хляб, растене няма, мисъл няма. Значи има нещо съществено в живота. Всяко дърво се познава от плода си. Какъв е този плод на живота? Най-първо човек трябва да има разположение на чувствата си. Всеки трябва да се стреми да има това разположение. Човек трябва да си ляга с разположение, да става с разположение, да яде с разположение. Аз не казвам, че човек трябва да мисли с разположение на чувствата си. При мисълта законът е обратен. Мисълта не се проявява при разположение на духа. Най-хубавата мисъл се проявява при обратния закон. А разположението е необходимо за живота. Когато човек развива живота си, той трябва да има разположение на духа, за да може животът му да се оформи. Щом животът образува тези форми, от които мисълта се проявява, тогава именно ще дойдат най-силните налягания в живота, тогава именно ще дойдат скърбите, страданията. Скърбите и страданията са божествените рала, които разорават почвата и създават благоприятни условия да поникнат божествените семена на добродетелта. Само така се ражда мисълта. Кое заставя да мисли и онази майка, на която предстои да ражда? Детето. Това дете, щом влезе в почвата, т.е. в утробата на майка си, заставя я да мисли, пък ако ще да е и най-глупавата майка. Когато една птичка ще снесе яйцата си, тя веднага започва да мисли къде да направи гнездото си и как да го направи. Щом се нареди, тя знае вече колко време да лежи върху яйцата си, знае как да отглежда малките си. Всичко това знае. Всички тези грижи внасят в нея божествени мисли. Та казвам, при страданията този закон няма нищо общо с живота. Животът, напротив, трябва да се прояви в нежни хармонични чувства. В какво седят хармоничните чувства? Ще ви дам едно малко сравнение. В живота има три категории фактори. Те са следните. Вземете за пример хартията, на която се напечатва някоя свещена мисъл. Тази хартия е направена от хора, които не се интересуват, не искат да знаят какво ще се напечата на нея. Значи, качеството на тази книга не зависи от онзи, който пише, а от онези работници, които са я правили във фабриката. Тези работници са първата категория фактори в живота. След това идваме до онзи мислител, който започва да пише върху хартията. За да изрази своята мисъл, той извиква някой по-виш дух, който му диктува. Значи, единият диктува, другият пише. Така че, как е замислена тази книга, как е написана, това не зависи от самия автор, който слага името си върху книгата, а от този, който е диктувал. Същността, която е вложена в книгата, е самата мисъл и не зависи от автора. Този, който предава тази мисъл, той е вторият фактор.
Следователно, онези фактори, които са създали нашето тяло, нашето сърце и нашия ум, проистичат от три категории интелигентности. Ето защо, когато мислим само за тялото си, ние сме свързани с най-нишата интелигентност в природата, с първата категория фактори, с работниците. Тези същества ще ни покажат най-хубавите ястия, ще ни научат как да приготвим храната си и как да я добиваме. Те обаче няма да ни покажат извора на живота. Втората категория същества оприличавам на тези, които са писали книгата. Те ще ни покажат пътя на живота, т.е. вътрешното съдържание. Те са още по-напреднали от първите в своята еволюция, но не могат да ни кажат нищо за унази велика божествена мисъл, която е предшествала образуването на материалния свят, образуването на силите в живота. Най-после идваме до третата категория същества, които са създали човешката мисъл. И понеже човека е свързан с тези същества, затова той се нарича същество на мисълта. Но за бъдеще той ще измени това си име и ще се нарича човек на любовта или възлюбленият син на любовта. С мисълта си той трябва да се съедини с божествената любов, за да стане цял човек. Защото за сега човекът е половин. Сегашният човек има борба между неговия дух и неговата плът. Защо? Защото вътре в него става един процес на обновяване. Когато този процес се завърши в нас, тогава ние ще съзнаем, че можем да бъдем господари на себе си. За сега ние не сме господари на себе си, нас всеки може да ни подкупи. Онези, които са родени от вода и дух, тези думи не ги засягат. Но тези думи се отнасят за онези, които не са родени още. Следователно, ние можем да се подкупим от малките работи. Някой казва: аз не се подкупвам. Вие не говорите истината. Не е грях, че човек се подкупва, но казвам, че той може да се подкупи с една ябълка, с едно бомбонче, с една кърфичка, с едни финни чорапи, с една хубава шапка, с едни обувки или с едно стихче посветено на него. И тъй нататък. Мога да ви приведа хиляди начини, чрез които хората се подкупват. Дай на човека да си хапне нещо. Дай му една малка стаица с хубаво меко легло и той веднага се подкупва. Хората лесно се залатеят. Лошото не е в залатеянето, но в това, че когато ни залатеят, ние често се продаваме. А мислим, че сме осигурени. Никой от нас не е осигурен. Ние сме в една песъчлива почва, но много наши приятели, евангелисти, теософи, окултисти, хора на новото учение ни проповядват, че са намерили Бог. Питам: в какво седи новото учение? Основата на новото учение – това е великата Божия любов, великата Божия мъдрост и великата Божия истина. Живата любов, живата мъдрост и живата истина, всадени и проявени в сърцата, в умовете, в душите и в духовете ни. Следователно, ако ти си човек от новото учение, тогава аз казвам: плодът на духа, на това великото, плодът е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие,
вяра, кротост, въздържание и много други. Павел не ги е изброил точно. Той турил като качества на духа 9 категории, но всяка категория съдържа още по 3 качества, да стават всичко 27. Сумата на цифрите 2 плюс 7 е равна на 9. Питам тогава. Кои са другите две качества, които влизат в категорията на любовта? Вие мислете за другите категории, аз няма да се спирам върху тях. И така. Лошото не е в това, че ни залатеят, но ние се самозалатеяваме. Ние се лъжим, че сме намерили истинския път, че сме намерили истината. Понякога аз се наблюдавам и така проучавам хората. Защо? Защото ретроспективно, чрез отражение на хората в себе си, виждам какви са те. Дойде някой човек, приказва ми и аз се вдълбоча в себе си, поставям се в едно пасивно състояние, за да видя какво е трептението на неговото сърце, какви са неговите мисли, изобщо каква е степента на неговото развитие. Като вляза така в неговото положение, аз започвам да мисля като него, да чувствам като него, зарегистрирам неговия живот, записвам всичко и си казвам. Познавам този човек. И всеки, който ме види, казва: ето, виждаш ли този? Казвам: да, аз го видях, но и вие трябва да го видите. Грешката на един човек е грешка на хиляди същества и доброто на един човек е добро на хиляди същества. В този свят ние не живеем за себе си. В този смисъл индивидуално светии няма. Светията е колективно същество, в което Бог живее. Хората, у които Бог не живее, не могат да бъдат никакви светии, а не така, както вие разбирате. Хора, у които любовта не живее така, както Бог е определил, какви са? Хора, у които мъдростта не живее така, както Бог е определил, какви са? Хора, у които истината не живее така, както Бог е определил, какви са? Такива хора не вярват в никакъв Господ. Какъв Господ имат те? Ами че съвременната европейска война показва какъв Господ имат тези хора. Техният Бог е като старите езически богове, които се бият, които имат същите страсти като хората. И при това съвременните християнски народи се осмеляват да казват, че имат Господ. Срамота е да казват така. Никакъв Господ нямат те. Хора, които признават Бог, за които Бог е жив, казват като Христос: благ е този Господ. И Христовите ученици, като съвременните хора, като отидоха да проповядват в едно село и не ги приеха, казаха: учителю, остави ни да ги пометем, да изгорим тези хора, защото не ни приеха. Ти си учител, ние апостоли. Христос им каза: този Господ, на който аз служа, не е като старите езически богове. Той е Бог на любовта, Бог на мъдростта, Бог на истината. Син човечески не е дошъл да погубва души, но да спасява. Има и други начини, по които можем да ги изгорим. Сега старайте се да разберете мисълта не в изопачена форма.
Страданието в света е допуснато, за да се създаде човешката мисъл. Нека има страдания. Но никога да не въздействаме на една душа, с цел да я спрем от пътя, който Бог ѝ е определил. Нито себе си, нито другите. Често ние се опълчваме против хората, защото грешат. Разрешете въпроса, защо вие грешите. Ето главният капитален въпрос, който трябва да разрешите. Казвате, защо онзи греши? Не е въпросът, защо греши онзи, ами ти защо грешиш? Защо онзи мисли така? Не е въпросът, защо той мисли така, ами ти защо мислиш така? Нима твоята мисъл е безпогрешна. Хубаво. В едно отношение ти го превъзхождаш, но в друго отношение ти си по-долу от него. Всички така разрешават въпроса, защо хората грешат, защо мислят така, а не се спират да разрешат този въпрос по отношение на себе си. Всъщност, ето един въпрос, който трябва да разрешат. Често хората на новото учение, хората на новите течения казват: трябва да се даде свобода на всички. Но тези хора на новото учение, както ги виждам тук в България, са крайно натрапливи хора. Аз виждам в някои съвременни писатели, музиканти, художници, свещеници, владици, проповедници, царе, князе, в някои просветени хора, уж хора на новото учение, а имат голяма натрапчивост. По-натрапливи хора от тези на новото учение няма. Ако отидеш в дома на един прост, светски човек, той ще се отнесе братски. Но ако отидеш в дома на един учен човек, на един човек на новото учение и нарушиш едно от правилата му, че не си изтривал обувките, ще ти каже: господине, навън, моят дом не е дом за кал. Аз похвалявам този човек. Правилно е да се грижи за чистотата на дома си. Но трябва да знае, че има външна кал, има и вътрешна кал. Има външна култура, има и вътрешна култура. Сега да ви преведа един анекдот, случил се в България по време на освобождението. Отива един български селянин при един лекар. Лекарят бил женен и този ден жена му го раздразнила нещо, да бил малко неразположен. Селянинът влиза в стаята му и казва: господин докторе, жена ми е нещо болна, има огненица, силна треска. Моля ти се да ми услужиш, някакви церове да ми дадеш. Церове ли? Удри една плесница на селянина, после още една и му казва: нати лекарства за женати. Бре, смръднаха ме тези нови лекарства, си казва селянинът. До сега и майка ми, и баба ми бяха болни, но други лекарства им даваха. Да те пази Господ от тези нови лекарства. Да не дава Господ да лекува човек жена си. Ще употребя това лекарство за жена си, да видя как ще й подейства. Връща се в дома си, посреща го жена му, пита го: носиш ли лекарство? Нося ти. Дай да видя какво е. Удри той една силна плесница. Чакай, чакай, стига толкова. Тя се разлюлява от тази плесница, влиза в стаята и започва да плаче. Случва се обаче, че наскоро оздравява.
Е, казва си селянина. Помогна това лекарство, заслужава си. Господ здраве да му дава на този лекар. Жена ми оздравя от това лекарство. Наука е това. Не се минават и два месеца, отива той в града и си спомня за лекаря. Казва си. Чакай от благодарност да му занеса две пуйки и да му кажа, че жена ми оздравя от неговото лекарство. Влиза при лекаря, той го запитва. Какво искаш? Преди два месеца идвах при теб да ми дадеш лекарство за жена ми. Ета какво? Ти ми даде едно лекарство и тя оздравя от него. Аз употребих само едното, другото остана. Да, това е наука. Това бяха от скъпите лекарства. Те дават добър резултат, казал докторът. Всъщност, той забравил от какво била болна жена му на този селянин и какво лекарство й дал. Като видял, че селянинът носи две пуйки, поканил го да седне и се разположил. Ама, господин докторе, единят лек остана у мене, казва селянина. Е, ще го върнеш. Що не ти трябва, върни го, защото той е от скъпите лекове. Селянинът става, удря втората плесница на лекаря и си излиза. Ако жена ми се разболее втори път, пак ще дойда при теб. Като останал лекарят сам, опомва се от плесницата и се поухилва малко. Та и вие някой път с тази наша философия на живота разсъждаваме, действаме все като този лекар. Не е виновен той. Това е за пояснение на въпроса. С това не искам да кажа, че сме лоши, но или ученикът, или майката, или жената, все ще се намери някой, който да ни разгневи, и после като ни разгневи, ще излеем гнева си на всеки първи, който ни излезе насреща. Но постъпките ни се връщат после обратно. Всяко дърво се познава от плода си, казва Христос. Откъде идват горчивите плодове на нашия живот? Страданията, които ни сполетяват в живота, откъде идват? По някой път жената не ни обича, учениците не ни обичат, децата не ни обичат, окръжаващите не ни обичат, всички не ни обичат. Питам, защо е всичко това? Ще кажете, хората са лоши. Това не е разрешение на въпроса. Ако хората са създадени от Бога, как е възможно да са лоши? Я ми обяснете това нещо. Когато животът не се проявява в своето божествено естество, а се проявява по човешката мисъл, той всякога е лош. Лошевината проистича от това, че ние искаме да употребим божествения живот за човешки изгоди. И вследствие на това този живот лесно се изпарява. Преди няколко дена аз взех в едно шишенце етър и го запуших отгоре с малко памучец. След известно време отидох да го взема, но го нямаше там. Имало една малка дупчица и той свирясал оттам. Така и ние. По същия начин затваряме божествения живот в едно шишенце, туреме му запушалка, но след време виждаме, че го няма. Божественият живот казва: не можете да ме държите затворен в шишенце. Аз ще си намеря и най-малката дупка и ще изляза оттам. Така и ние мислим за свобода, за широк простор в нашия живот. Всяко дърво се познава от плода си.
първият плод на духа, това е любовта. От основното разбиране на любовта зависи смисълът на живота. От основното разбиране на любовта зависи и вашето щастие. Сега вие ще кажете, че разбирате любовта. Аз бих желал да даде при мен този, който казва, че разбира любовта, и да я определи. Нека определи какъв е животът при любовта. Там, дето има живот, трябва да има и любов. Там, дето има любов, има и живот. А където има живот, има и радост. Гледаш някоя домакиня, в чийто дом царува любовта, цял ден пее. Всичко в къщата й е в хармония, децата й са радостни, мъжът й е радостен и слугите са радостни. Всички в къщата са радостни. Щом любовта излезе от къщи, тя ходи с бръчкани вещи, намръщена, отваря писанието и като някой моралист, рови се в отделни стихове, цитира кой как писал, за какво писал и тъй нататък. Все ще намери някакви специални стихове за случая и ще ги цитира, като казва. Така е писано в Евангелието. Та, когато пророците са писали в тази книга, и те са имали такива настроения. Когато чета Плачи Еремиев, виждам онзи пророк плаче ли плаче. Защо? Понеже заробиха евреите. Той казва: Господ ни направи играчка на тези да им свирим. И написа много тъжни работи. Господ им казва: Когато ви казах да живеете така, както трябва, вие не живяхте. Ето докъде ви доведе вашия глупав живот, да ви заробят вавилонците. Ето откъде иде вашата скръб. Идват сегашните християни и казват: Знаете ли какво е писал пророк Иеремия? Пророк Иеремия отивал в плен, но ти, който не си в плен, какво разбираш от неговото положение? Разбирам. Нищо не разбираш. Казвате: Давид писал псалми. Да, Давид писал псалми, но защо? Гонеше го цар Саул, гонеше го като някой заек. Бягаше той. Ти си седиш на мекото легло. Така че, за да разберете плача и Еремиев и за да разберете псалмите на Давид, трябва да минете през тяхната опитност. Но и това още е човешко учение. Не е божествено. Евреите трябваше да се подигнат, а не да плаче Еремия за тях. Това е една слабост. И Христос си поплака, което показва, че и в него има една чувствителна душа. Христос, като дойде между евреите, казва им: Исках да ви помогна, но не ме разбрахте. И заплака. Сълзите на Христос не изразяват слабост, но с това той им казваше: Както аз плача, така ще плачете и вие. Казвате: Това е слабост. Не е слабост. Истинският пророк, който говори на хората, трябва да им каже какво ще стане. Със сълзите си Христос казваше на евреите: Така ще плачете вие хиляди години, понеже не приехте моето учение. Някои ми казват: Учителю, в сърцето ми нещо плаче. А, плаче нещо в сърцето ти, казвам. Ти си един израилски пророк, който не прие Христовото учение. Ще плачеш
и ще плачат всички около теб. Всички онези, които не възприемат любовта, всички онези, които не възприемат мъдростта и истината, ще плачат не само един ден, но още хиляди години ще плачат. И денят, в който възприемат любовта, ще дойде истинската радост. Скръбта им ще се превърне в радост, казва писанието. Но до тогава има да изтека 9 категории сълзи. Аз бих желал да проучите характера и състава на тези сълзи. Те се различават по състава си. Когато човек плаче от скръб, от тъга или от радост, сълзите са различни. Когато човек плаче от любов, от милост, сълзите пак са различни. Някой казва: Господи, аз плаках. Господ казва: Вижте, защо е плакал този? В шишенцето ми има сълзи. Вижте, в шишенцето му сълзи има. Като разгледат сълзите, му казват: Разбрахме за какво е плакал. Друг някой казва: Виж ме, Господи, че плача. Господ казва: Разгледайте тези капки, които се леят от очите му, за какво са. Защо е плакал? От любов ли е плакал? От радост ли? От скръб ли? От що? Това се знае в невидимия свят. Изобщо има 9 категории сълзи, 9 категории страдания и 9 категории радости. Обля се, казват, сърцето ми с кръв. Действително, облива се сърцето с кръв. Когато скърбиш, облива се, но и когато се радваш, пак се облива. И когато любиш и си милостив, и когато мразиш, пак се облива сърцето с кръв. Казва се в писанието: Плът и кръв няма да наследят Царството Божие. Да, кръвта на плътта няма да наследи Царството Божие, но кръвта на духа ще го наследи. Плътта сама няма да наследи Царството Божие, но плътта и духът заедно ще го наследят. Тогава как ще разберете думите на Йов, който казва: Пак с плътта си ще видя Бога. На друго място Христос казва: Във второто битие вие ще дойдете с мен. Кое е второто битие? Казва се: Ще им отнема каменното сърце и ще им дам ново сърце от плът, което ще бъде толкова нежно, че Бог ще напише на него своя закон. Значи това сърце ще бъде толкова благородно, толкова финно, че върху него Бог ще напише своя закон, и както ние, така и всички същества ще четем от него. Всяко дърво се познава от плода си. Какъв е тогава смисълът на живота? Смисълът на живота е, че можеш да живееш за себе си, можеш да живееш за другите, а можеш да живееш и за Бога. Има 9 категории живот, но тези 3 категории са важни. Да живееш за себе си, за другите и за Бога. Виждате най-после, че наистина не може да се живее сам. Все искаш да имаш при себе си поне едно същество. Най-голямото геройство на първия човек в рая е било това, че след като видял, че сам не се живее и обмислял много години този въпрос, най-после едва се решил да каже –
Господи. Сам не се живее. Адам бил голям аристократ, макар някой да мисля, че бил прост човек. След като Господ го поставил да живее в рая и да се занимава с животните, той прегледал всички и си казал: аз нямам другар, с когото да дружа. С тях не мога да дружа. Те са нищи същества. Те нямат никаква култура. Пък той трябваше да дружи с животните. Трябваше да ги учи. Адам си казал: Господ създаде всичко много умно, и мен, и животните. Но едно нещо не му дойде на ума. На мене, този богатия човек, не даде другар. Щеславие имаше в Адам. Господ го чу, поусмихна се малко и си каза: ще имаш другар. И действително, Адам имаше вече другар. Той си казваше: така, нека излезе моята другарка, моята избранница отвън, да видят славата, величието ми, да видят какъв велик човек съм, какво благоволение имам пред Бога. Това беше едно щеславно чувство, което той криеше в себе си. Господ му каза: другарка ще имаш. Като я видя, той каза: плът от плътта ми и кос от коста ми. Обаче тази жена, направена от плът и кости, не беше като Адам. Тя си каза: не, братко, не съм аз плът от плътта ти. Ще ти докажа, че и в мене има малко много ум. И му доказва. Отива тя при дървото, което и посочва змията, и казва на Адам: ти си и голям страхливец. На животните даваш ум, обработваш градината, а те е страх да бутнеш онова дърво. Не може. Господ е забранил да се бута това дърво. Преподава и Адам първия урок на послушание. Ти си плът от плътта ми и кос от коста ми. Няма да буташ това дърво. Ще ме слушаш. Колко си лековерен ти. Аз ще бутна това дърво и ще ти покажа, че не съм плът от плътта ти и кос от коста ти. Ще ти покажа, че съм жена, която мисли. Аз мисля, че и ти ще дойдеш подир мен. Както мисля аз, това мислиш и ти. И двамата нарушиха закона на послушанието и съгрешиха. След съгрешението у Адам се пробужда друго едно чувство. В него нямаше доблестта да остави жена си сама да бъде наказана по Божиите закони. Той си каза: хайде, и аз ще страдам с нея, да намаля малко страданията й. В него имаше борба. Казваше си: да оставя ли рая или да отида с нея? С нея тежко, но без нея по-тежко. Тя ми взе сърцето и където и да отида, сам не мога. И в рая сега животът е тежък. Хайде, ще отида с нея, поне жертва ще направя, че каквото ще да става. Жената сгреши, а той се лиши от благата. Господ не ги изпъди, но ги прати вън от Божественото училище да растат и да се развиват. И така, 8000 години вече, откакто вие се намирате извън рая, но всичко сте забравили. Всички сегашни жени по целия свят бяха събрани тогава в Ева вътре, като душички. И всички сегашни мъже по целия свят бяха събрани вътре в Адам, като душички.
всички мъже и жени заедно гласувахте и сгрешихте. И сега всеки мъж казва: е, този Адам. И всяка жена казва: е, тази Ева. Не, не. Мислете право. Всички заедно сгрешихте, всички бяхте там. Всеки от вас трябва да каже: не. Аз не давам думата си, не се съгласявам, не искам да постъпя така. Разрешаването на въпроса сега седи в признаването ви. Кажете: Господи, сгрешихме. Ние не опазихме Твоите велики закони на любовта, мъдростта и истината. Ще ги опазим сега. Това е благородството на човека. Всеки човек трябва да мисли как да изправи своя минал живот. Как ще го изправи? Аз гледам, някой отишъл в църквата и там се моли, моли на Господа, но при това като дойде да действа спрямо хората, не знае как да постъпи. Колко лесно ние се раздразняваме в живота. Колко лесно се съблазняваме. Има един закон. Никой никого не може да излъже. Помнете това. Човек сам себе си може да излъже. Защо? Защото всеки човек разбира много добре своите интереси. Чудни са съвременните хора, когато искат да ни убедят, че могат да ни излъжат. Вземете, например, гъската, хвърлете и нещо, което не яде, например, боб или нещо друго, ще видите, че тя в първо време се нахвърля, но веднага се отстранява. Хвърлете и царевица, например, тя ще се хвърли и ще започне да яде. Значи тази глупавата гъска, както вие мислите, познава законите. Не, тази гъска не е глупава, както мислят хората. Върви един голям паток със своята възлюблена и с 12 малки патенца. Тя върви напред с патенцата, а той подире й. Затичва се един плъх след тях и хваща едно от патенцата. Обръща се веднага патокът, хваща с клюна си плъха и го издига във въздуха. Отива с него в реката, потапя го във водата, потапя го и го изважда. Пак го потапя и пак го изважда. Дава му лекция, докато плъхът най-после казва: пусни ме, моля ти се, втори път няма да ям патици. И след всичко това казва, че гъската била глупава, а ние умните хора понякога вършим такива големи глупости. Не. Тази глупава патка поне може да хвърчи. Тази глупава патка поне може да си намазва тялото и крилата с мас, да като влезе във водата, да не прониква навътре водата в нея, предпазва я от намокряне. Ние, съвременните културни хора, нямаме даже това изкуство на патицата. Можем ли ние да намажем така нашето тяло и кости, че грехът да не прониква навътре в нас? Къде е нашата мас, която можем да се защитаваме от греха? Патката намери онзи велик закон да се предпазва от студа, като си направи мек, топъл пух за тялото. Къде е нашия пух да ни предпазва от студа? Значи, ние не сме толкова интелигентни, колкото си мислим. Сега всеки се спира в себе си и казва: аз имам изкуство. Какво изкуство имаш? Цигулар съм, мога да свиря. Че и аз зная да свиря, питам.
когато имаш омраза към някого или когато таиш едно горчиво чувство в душата си, свирил ли си на тази омраза с цигулката си, че да я превърнеш на една кротка мечка без покай? Свирил ли си на това горчиво чувство, че да го превърнеш в сладко чувство? Ако твоята музика не може да стори това, ти не си цигулар. Твоята музика е много слаба. Някой казва: аз съм знаменит художник, имам хубави картини в чужбина, изложени в най-добрите галерии. Хубаво. Щом е така, нарисувал ли си такава картина, че като я види някой разбойник или престъпник, да се отврати от себе си? Опита ли по този начин силата на твоето художество? Нарисува ли омразата и любовта, да видиш резултата от тези две картини? Аз не съм срещал досега художник, който да е нарисувал омразата и любовта и да съпостави тези два типа. Нека художникът нарисува тези две картини така художествено, че като погледнеш омразата, да умреш от нейното въздействие върху тебе, а като погледнеш любовта, в теб да се зароди живот и желание да дадеш от този живот на всички други. Тази смяна в състоянието да стане едновременно при вида на тези две картини. Това е изкуство. Когато в теб нещо бушува, когато се бориш с омразата в себе си, тя те гори и произвежда страдания, а ти казваш: гори ме нещо. Погледнал си и към омразата. След това Господ ти казва: я погледни към любовта. Ти погледнеш към любовта, оживи се и казваш: нещо гори в мене. Да, и омразата гори, и любовта гори. Само че омразата гори, изгаря и разрушава, а любовта гори, съгражда и дава живот. Такива трябва да бъдат истинските картини на омразата и на любовта. Това е изкуство. Така трябва да рисувате всички. А сега вие казвате: рисуваме ние. Да. Аз искам всички вие да бъдете велики художници, велики музиканти. Някой казва: аз не съм вдъхновен, говоря красноречиво. Ами, защо само днес си вдъхновен? Не само днес, но всякога трябва да бъдеш вдъхновен от Божественото и всяка твоя дума да произвежда чудеса. Всяка твоя дума да произвежда чудеса върху самия теб. Вие говорили ли сте на себе си? Аз ценя хората по това, не е какво ви говорят, не какво говорят на мене, но какво говорят на себе си. Не е важно какво говоря на вас, то не е говор. Но какво говоря на себе си? Когато говоря на себе си, по-красноречив човек от мене няма. Вие чували ли сте как говоря на себе си? Това е слово. И това слово само аз го чувам. Когато говоря на вас, това е обикновена реч. Но когато говоря на себе си, тогава да ме чуете. Когато говоря на себе си, не говоря много. Съкръщавам беседата си, говоря най-много 5-10 минути и едва издържам този говор. До сега съм достигал до 10 минути най-много. Щом си говоря 10 минути, казвам: стига толкова. Доволен съм от своята реч. Защо? Защото тя е божествена в себе си.
Някои ме запитват. Как се справиш с хората, когато говорят против теб? Говоря на себе си. Ами и като нямаш парички? Говоря на себе си. Ами и като нямаш легло? Пак говоря на себе си. Най-красивото нещо в света е човек да говори на себе си. Казвам. Всички трябва да говорим на себе си и от сърцата ни да блика любов. И то не само временно, не само към хората, а постоянно. И то към всички същества изобщо. Минавам покрай едно дърво, виждам на някое място една гасеница. Спря се при нея и размишлявам. Какъв пример дава тя? В нея съзирам усилено движение на нейния дух да се подигне. Но каква работа се изисква за това? И това е една малка гасеница. Онзи велик божествен живот ми казва. Ти разбираш ли защо този червей пълзи? Някой казват за картицата. Картица е това. И я отминават. Божественият дух пита. Ти разбираш ли защо тази картица роби из земята? Ти разбираш ли защо птиците хвъркат? Ти разбираш ли защо растенията растат? Разбираш ли ти защо е това разногласие и тази хармония в живота? Това е великото в живота, което трябва да разбереш и проучиш. Когато вашите сърца се изпълнят с любов, само тогава ще разберете смисъла, който е скрит в тези неща. Всички трябва да разбирате, но не като онзи светия, който не разбрал смисъла на своето служене. Какъв трябва да бъде вашия морал? Ако ти си светия, посветил живота си на Бог, живеял 20 години в пустинята и при тебе дойде един богат български земледелец и ти каже: слушай, остави тези глупости да живееш в пустинята. Ела да ми прекопаеш лозята, аз имам толкова и толкова декари, ще ти дам 200 000 лева за това. Съгласиш ли се на това предложение? Всичката ти святост отива на вятъра. Това не е моралът, който трябва да следвате вие. Но ако ти се съгласиш да работиш без пари и кажеш: братко, аз не се нуждая от пари. Мога да дойда да ти помогна, но после пак ще се върна. Кажеш ли така? Ти си свят човек. От тебе има морал. Такъв трябва да бъде и вашия морал. Готови ли сте вие, като този светия, да направите някое добро без пари? Ако сте готови, вие сте възлюблените деца на Бог. Кажете ли: аз направих толкова добрини на този човек, но той не е признателен. Кажете ли така, вие не сте възлюблен син на Бога. Ти признателен би си. Всички вие сте непризнателни. Във вас не се е събудило това благоговейно чувство на светията. Някой казва: защо Бог ме е създал такъв? Недоволен е той от живота си и от положението, което има. Казвам: Бог ти е дал толкова дарби, но ти още не си ги разработил. Ти не си обработил твоя ум. Всяко дърво се познава от плода си. И сега аз желая онези от вас, които искате да носите това свещено име ученици на новото учение,
или онези, които искате да носите това свещено име, носители на любовта, мъдростта и истината. Така ги наричам аз. Ако искате това, бъдете образци. Бъдете онази запалена свещ, която няма абсолютно никакъв дим, абсолютно никакъв остатък, която гори и издава онази мека светлина, която носи живот и възкресение на всички хора. Всеки от вас може да бъде една такава запалена свещ. Онези от вас, които сте родени вече от дух и вода, идете да бабувате на тези, които скоро ще се родят. Някои от вас сега са заченати, а трети сега се приготовляват за това зачатие. Работници трябват на света. Ние няма какво да се занимаваме с това, какво се пише в нашата преса, какво се пише в чуждите вестници. Работа се изисква от всички. Някой казва: аз не съм толкова красив, черничък съм малко. Друг казва: очите ми не са така хубави. Аз зная един алхимичен начин, по който могат да ви направят красиви, но първо трябва да сте родени от дух и вода. Защо? Трябва да сте готови да запазите тази красота. Каква полза ще имате, ако ви се даде едно богатство и после ви го отнема? Това ще бъде голямо нещастие за вас. Следователно, от вас се изисква да бъдете силни и крепки, да можете да задържите онова благо, което имате. Тогава никой не ще може да ви отнеме благото, което Бог ви е дал. Аз наричам герой онзи, на когото никой не може да отнеме любовта. Аз наричам герой онзи, на когото никой не може да отнеме мъдростта. Наричам герой този, на когото никой не може да отнеме истината. Някои казват: отнеха ми любовта. Моми и момци се оплакват: отнеха ми любовта. Някой ви е отне? На кое място я отнеха? Изгубих любовта си, отивам в ада, казва някой. Как? Любовта си ли изгуби? Ти ходиш да търсиш любовта в някой момък или мома, там някъде изгорите. Не. В момъка няма да намериш любовта, че и той сам я търси. Тогава кой при кого ще я намери? Това не е любов. Любов за любов не се жени. Мъдрост за мъдрост не се жени. Истина за истина не се жени. Това го разберете. Сърцето и умът се съединяват, за да служат на Бога. Да се жени човек, това значи да се съединят две души, за да служат на Бога. Да изпълняват Неговата воля. Разбирате ли това? Хората не се женят за свое удоволствие. Това е проституция. Женитбата е съединяване на две души, за да служат на Бога. Съединим ли се в името на тази любов, да служим на Бога? Всички ще бъдем едно цяло и един дух. И тогава във всички ни ще действат великите закони на любовта, мъдростта и истината. Само тогава ще дойдем до онова истинско оженване на хората. Тогава няма да търсим къде е мъжът, къде е жената. Ако мъжът ти е с любовта, той е благословен мъж.
Ако мъжът ти е с мъдростта, той е благословен мъж. Ако е с истината, той е благословен мъж. И ако жена ти е с любовта, тя е благословена жена. Ако е с мъдростта и с истината, тя е благословена жена. Ако син ти, дъщеря ти, приятеля ти или който и да е с любовта, мъдростта и истината, те са благословени. Всяко дърво се познава от плода си. Ако вие сте родени от дух и вода, проявете се. Онези, които не са родени, родете се. Това е новия зов към света. Нас ни трябват хора не с ограничени умове, сърца, души и духове. Нас ни трябват хора, братя и сестри, с сърца любящи, с умове светли, с души благородни, с духове възвишени. Това е, което ще ни сближи и ще ни направи истински герои в света. Аз наричам герой онзи, на когото сабията никога не се троши. Аз наричам герой онзи, който никога не умира. Аз наричам истински мислител онзи, на когото мисълта свети и озарява света. Аз наричам човек на новото учение, на новия живот, онзи, от сърцето на когото извира любов, която носи живот за всички. Аз харесвам в извора една отличителна черта – неговото пълно безкористие. Той хиляди години наред извира и никога не казва «Дайте». Но кой как дойде при него, той се казва «Братко, идвай, вземи си колкото искаш и когато искаш, вземи си». Този извор е за вас. Той минава през села и градове, пои гори и градини, всичко пои и чисти, докато най-после се влее в морето. Тази е отличителната черта на извора, която трябва да бъде черта и народение от дух и вода. Животът на когото трябва да минава през онези наскърбени души и да ги утешава. Който няма този живот в себе си, как ще утеши тези наскърбени души? Той ще каже: «Е, Господ е казал така». Не, не е казал Господ така. Роденият от дух и вода, като види наскърбени души, няма да каже: «Волята Божия е такава». Аз ще ги утеши. Някоя майка плаче. Той ще я пита: «Защо плачеш?» «Детето ми умря». «Не плачи, то сега ще дойде. Ще тропне с пръчицата си и детето пристига». «Ето, твоя драганчо е жив». Друга майка плаче. «Защо?» «Нейната мила Марийка умряла». Той тропне пак с пръчицата си и Марийка дойде. Майката е радостна и всички вкъщи се радват. Това прави новото учение. Възкресява мъртвите души. Така е. Ще дойдат всички тези духове от пространството. Затова казвам: ние живеем в един велик свят. Ние живеем при особени условия. Доста сме се скитали, доста тази омраза, това неразбиране между нас. Ако сте българи, бъдете от тези новите българи,
които ще кръстим сега. Бъдете носители на новото учение, бъдете синове на любовта, мъдростта и истината. Бъдете растения, които от плода си се познават. Бъдете хора, които от мисълта си се познават. Плодът на духа е любовта. Беседа, държана от учителя на 28 юни 1925 г. в София.